500 лева, ако го качиш. Bounty Hill. Дай! Идват с хеликоптер, Гедебо, и този човек изчезна, повече не го видях. Сте си заравили съкровищата, да им ги вземат. Калинчо тук се прави нещо на много голям снимач, разбирач. Гледай как снима кадри на Пежото, дет ни го даваха от Top Rent A Car. Калинчо, какво правим с тебе пак, бе? Къде сме днеска? В Неофитрилски и ще пробваме новите Ultra B Saroни на Electric Extreme. Много хора искаха да карам мотор, ама в момента единственият ми вариант да карам мотор е не да се кача на някой бензинов, ами да дойдем на нашото старо добро място, където сме идвали няколко пъти да караме и сме чупили Сарони, аз не съм лично. Георги е падал, Калинчо съм падал, половината отбор е падал. Жоро, който е собственик на Electric Extreme, много не обича нас лично, особено Калин и неговия отбор, дето му изчупиха всички мотори. Между другото, хора, напомням отново на всички, че в So Much бранда има нов дроп на худита, на тениски, бели, черни, всякакви. Дропа Ride or Die, който може да видите е тук върху мене. Скандални принтове, много готини се получиха. Калинчо, я ми снимай гърба. Снимай гърба да покажем на хората кой му даде. Ride or Die. За поръчки, инстаграма тук или линка в описанието. С какво се сблъскахме днеска? Днеска се сблъскахме с това, че нямаме с какво да дойдем до тука, понеже, както всички знаете, аз карам един ML, Калин кара един Varel X3. И двете ни коли по чиста някаква случайност се оказаха в сервиза точно сега. Моята не е излизала там от 3 седмици, не знам скоро дали ще излезе. Добре, че имаме Top Rent A Car, че да можем да се обадим, да им кажем спешно ни трябва колата, ходим да снимаме едно видео и те разбира се, че ще ни дадат кола, с която да отидем да снимаме видеото. По принцип не смятах в това видео да тормоза прекалено много с някакви кадри и мисли, размисли, страсти относно тази кола, както по принцип правя с колите от Top Rent A Car, докато пътувам на Леон Борд, така и си говорим с вас, се приказваме. Напишете в коментарите дали искате такива подробни отчети, размисли и страсти на So Much относно някоя кола, която кара и пробва от Top Rent A Car, или искате просто чисто да видите такива кадри, каква кола съм взел. Днеска сме дошли между другото да караме не уния малките сарончета Light B, които карахме там 1-2-3 пъти. Ами днеска ще караме големите истински хубави Сарони, които са много по-мощни, много по-бързи, по-тежки и вече наистина приличат на кросов мотор. Калинчо по принцип се е овър екипирал днеска. Ризници, каски, бутуши, не знам си ко. Аз класическо така, маска, каска, GoPro, 5 тенки, стига ми толкова с повече, нищо не ми трябва и ни ръкавички. Това неговото се нарича ополчен рейсинг, но safety first е много важно нещо. Давай да фащаме всичко, да ходим да караме. Бързаш. Между другото, да. Има 3 мотора такива големи, един е с спукана гума, донесли сме вътрешни гуми, ще сменяме гуми сега. Его и Георги между другото, за който ви говорих преди малко. Привет. Заедно с този, как се казва точно? Сурон Ultra B. Не, наистина това вече прилича наистина на голям мотор. То не прилича, то си е. Колко киловата е това? Това е 12,5. А колко нютон метра има въртящ момент? 440 нютон метра. Колко? 440. 440 нютон метра. Това, кажи ми... Колата ми има по-малко нютони между. Той има. 400. Ще имам задна скоро. И бак ти готиното, сериозно ли бе? Да, изтегля. Какво е това чудо бе? Пак ти зверското. Това нещо е наистина вече зверско. Тук вече на този мотор всичко е наистина като на мотор, не като на колело. Ти трябваше да го снимам както по-ченската, просто вадим тази гума, човек. Бах ти твърдите гуми, бе! Какво искаш? То да не е за колело, бе, човек. Това да е швалбе. То швабето не е много. Швалбето отвратително са вади. Макси са много хубаво са вади без штанги даже. Бах накараха ма тук да сложа една вътрешна гума, сложи ги, не мога да сложа вентила, човек.
Защото ти казвам, той е леш. Първо, Денисе. Аз се опитах да го сложа първо, не става. Жорка, този сензор тук за какво е? Има тракшн контрол, отчита колко се върти предната и задната гума и ако има разминаване и си пуснал тракшн контрол, ти ограничава мощността. Има 3 режима на тракшн контрол. Днес ще караме без тракшн контрол. Калини, нали знаеш Hotkey от Assetto Corsa? Веднага влизаш в сесия контрол touch off. Ей, това ще бъде днеска. Аз осъзнах, че няма да мога да карам без бутуши, понеже тук в мега много дърпат тези 440 Нм на спорт особено. Той Калинчо не е колко кара. Жоро добре, че ми каже, че има бутуши мой размер. Бруталната камера има Калин, с която ще снима днеска. Искам такава. Бан за GoPro. Мога спокойно да ви кажа, че Insta360 Ace Pro е брутална камера. Много по-хубаво снимата с камера от GoPro. Калинчо, ще ми подариш ли за рожден ден? Подарък не съм получил, искам така камера, май да се прибирам не за вкъщи. Много по-функционална от GoPro-та с камера. Фащаш си е така дисплей, снимаш кадрите напълно спокойно и виждаш какво снимаш. И така като го бърниш, влогваш си, виждаш със себе си. Той е много по-яка камера, много по-яка камера от GoPro. Да ги видим, тези башуци. Тръгваме, айде. Такова. Мах ти зверско да той нещо. И това не е на спорт. Къде влязах? Аре, Калинчо! Какво става тук? Ти не го очаквах, как че аз съм набил в това дърво. Направо нямам думи. Ударих каската. Мислих, че ще мина без да се навежда много. Тя боя ялата с каска, няма проблеми. Зверско. Добре, еко. Качихме го без да го мислим даже. Той между другото е по-лесно да се качва с сарон, отколкото с мотор. Ще е по-леко. Даже газ не му давах много. Ма слънцето много газ да пече точно срещу мене. Дето абсолютно нищо не виждам. Давай, Калинчо, пробвай го, то не е трудно. Давай, Калин. Давай! Навърти газта там, бе! Ей, до тук, бе! Браво, давай! Първото качване на Калин с мотор, човек. Той по принцип изобщо не може да кара мотори. Той кара АТВ-та. В смисъл не е човек, който е карал мотори, кросове, така нататък, нали? Стой! Как беше, бе? Елементарно. Елементарно, дай дясно сега. Не искам да го мъча повече. Тъй ще кажеш. По едно време ми дигна гумата, преместих се още малко напред, тя падна и продължих смисъл. Еми да, то това е. Охо, дърво. Че се изкантари тук. Зверско. Ама като го гледаш отдолу изглежда страшно, иначе изобщо не е. Напълно просто елементарно бирче. Абсолютно нищо страшно няма в него. А как да спра тракшъна? Той май е спрян. Чакай да ви. Върти ли ти гума? Ми точно, че май не. Да. Защото при малко май не върти, защото знаеш какво стана? Тръгвам да му навивам масура с едно да загребе, а то не загребва, ами ме изправя на кантар, с едно държи сцепление, ме изправя на кантар. Не заради ти мислех, че не. Имала някакъв как. Сега няма тракшн, да. Сега абсолютно никакъв тракшн няма. Сега добре. Да, а тук откъде да мина? Да изляза. Мале, направо като в доброто старо време се сещам, излизам да си разсъкам с мотор, че някакви места откриваме, качваме ги тълно и мега готино. Тук е нещо ново, ти сме стани свеки минавали май. О, тук е някаква друга чешма.
Аз не знам точно чма. Аз по този маршрут карам за първи път като цяло. Искам сега да ви разкажа едно набързо какво се случва. Спряхме на една чма за почивка, тук да пием малко водателно и просто аз се оглеждам, че има хипер много някакви оттъпкани пътечки нагоре тук, така. И Георги ме вика, че тук има адски много и маняри. И го питам какво търсят тук. И той трябва да ми разказва една много интересна история. Кмета на съседното село ми разказва, че идват двама луди с карта за съкровище при него. Нали, той така ги описва, двама луди. Не може ли да намерят скалния манастир, до който ще отидем сега, Свети Георги, то той да ги заведе. Той ги завел до манастира, в инструкциите пише, че трябва да се качат отгоре на скалата над манастира. И имал някакъв кръгъл камък, като гъба дет прилича и там било съкровище. И само кмета успял да се качи и вика: Жоро, вярваш ли ми? Личеш си преди една седмица, просто гърнето как е извадено оттам. Пропуснали са го заброени дни. Какъв е Това шансът, още човек? българите от турско време, като са ходили да се бият, от времето на Вълчан войвода, нали, като са ходили да се бият с турците, си заравяли съкровищата да не им ги вземат. Друг човек от съседното село, той ми разказа, някакъв негов съученик, земеделец, защото земеделците като урат и отзад винаги има един сметъл търсач, дето претърсва. Той човек намери някакво съкровище, някой извикал, издал го, защото е дебна се, издал го е. Идват с хеликоптер, Гедебо, направо с хеликоптер слушай, и той човек изчезна, повече не го видях. Какви истории само, човек. Не знам колко за ютуба му ще ги сложа, защото са скандални истории. Дени се, знаеш какво предизвиквам те това да го качиш? Там не може, човек. Той 90 градуса, човек. Аз няма го Не, скарам. с АТВ може да се качи. Кое може да се качи с Кое АТВ, може да бе? качи Това с се АТВ? качи с АТВ. Как се качи Как се качи с Това се АТВ? качва с АТВ, аз Чуто от такова си, се бе. обърнах, бе. На какво, бе? Не си го качил, си се обърнал. Няма как да се Не качи. може. Това отляво се Ти нямаш качва. място Това да отляво, минеш. това отляво, хора, да, това отляво хора. се качва и тук. Ти нямаш място да минеш. Ама бе. това Имаш вдясно. дере. В случая тук няма засилка и наистина може да е затруднение. Затруднение, ти не можеш да Този минеш. бър може да се изкачи. Може. Къдем приказката, нали го Добре, знаете? искаш ли да дойдеш Чакай, с твоята АТВ? тихо. Колко пари подаваш? Давай, залагаме, защото Жоро обича да слага пари. 500 лева, ако го качи. Това с АТВ. С АТВ, да. Това специално. Чакай да видя дали. Bounty Hill. Жоро е сложил 50 лева, ай, аз колко да сложа? Аз съм малко по-скромен, нямам супер, ще сложа 200 лева. Още от мене. Значи виж колко да сложиш, ама и ти ще сложиш. Чакай, има едно дере, дето минава една вода. Ако ти го запушим, ще Чакай получим сега, брутален ако джоб. това го запушим, ако изкопаем багера, ако донесем. Казвам ви как И да стане. чакай, и още тук да сложим един мост, че Калин да може да вземе засилка и е оттам от съседното село по склона се надолу. катериш много, бе, нали си голям катерач? Аз не съм казал, че съм голям катерач, аз не съм обичал никога да се катеря, ама почнах да се катеря. Калинчо, офертата важи една седмица. Между другото, мега интересна функция. Натискате тук едно бутонче. Опа, не това. Другото. Чакай. Е това. Оп, пуска се едно Р. Коста, даваш газ, караш назад. Пускаш бутона, караш напред. Тези места са ми познати, знаеш ли защо? Защото е тук се изгубих. По-скоро хвасва изгубих. На едното каране. Аз като ви казвам, че Калин е агне, вие не ми вярвате. Ето ти доказателство. Брат, обръща ми каската 80 км в час, човек, зверско. Просто ми обръща каската от един. О, той не го видях, мале! Много ми такова маската, плаката ми е мръсна. Абсолютно не го видях това. Скандална гледка, просто гледайте. Мега брутална скандална гледка. Много такова готино е ти да разсъкаш с моторчетата. Леш! Се изправя нещо, като го навиш. Зверско разцъкване. Бах си като се полна този мотор, човек, много зверско. Тежи хиждане, в смисъл много по-различно отколкото малкото моторче и наистина се кара по-кът мотор това вече. Зверски дрифтаки с тук, изорахме гората. Я да видим тук гледката. О, каквото място е. Ехе. Наистина мега красиво е това тук. Такива камъните, някакви мобли тук си едно преди много векове, когато морето е било по-високо. Тук е било си едно устието на морето, на реката, на някаква река високо имало тук. Всичко това, защото тези камъни наистина са много облици, такива като мидички. Много яко място, много красиво тук. Ама
Едно време всичко това е било морско дъно. Целият релеф е оформен от водата. Дори в скалите има миди и останали фосили. Всичките тези дупки по скалите, които са направени на ръка от хора, тези кръгли дупки, които сега ще ви покажа, те са били съзвездия, които още от времето на траките хората те са правили като карта върху скалата. Имали са много начини да наблюдават звездите, слънцето. В далечината се вижда, че има и други подобни места, които те си комуникирали с огън, сигнализирали едни на други, когато има нашественици, когато има някаква опасност. Мега интересно, мега красиво. Днеска между другото така съвместяваме две неща. Хем караме някакви изкачвания да видим какво са способни тези мотори, хем ги тестваме тях, хем Жоро ни провежда някакъв такъв тур, какъвто по принцип провежда на своите клиенти, нали, които идват тук да карат. Мега интересно, мега готино, заслужават всеки да дойде да карат. Това е идеята като цяло на това, което правим, да дадем възможност на хората по един интерактивен начин, динамичен, изпълнен с адреналин, да учат, защото хората учим с изживяване. Зорка, помниш ли дет ме беше наградил заради един успешен сезон? Дет дойдохме тук и от примерно 6 момчета. Имаше 7 супери мотора. Да, и колко? 1000 лева. Да, 1000 лева. Аз после, между другото, знаеш кой интересно беше тогава? Ви се връщат и аз питам как беше такова, какво става, нали, нещо интересно има ли? И просто му звъня на Калин и говорим с него и той направо ми затвори, преди да ми затвори 2 секунди, ми вика, единственото, което ми каза, човек, направо сте, ако знаеш колко пари имам да давам на Жоро, сега направо не ми са мисля. Как се изтърсих и не го снимах, човек. Много жалко. Сега се връщаме, отиваме към едно друго интересно място. Бах, че гадните клони. Той Жоро предупреди, че има много гадни клони. Да внимаваме. Леш. Аз го таковам да стои, защото мърда назад. Има ръчна. Какво? Чакай. Как? О! Още. Това е първа степен. Това няколко степени има. Зверско. Той не го знаех. И това е манастира с съкровището, за който ви разказах. А какво има там вътре? Я да видим. Вътре съм я манастир. Смятай. Ето Жор. А къде е това за съкровището място, дето казваш? Горе над манастира. Тоест кмет е отшъл и там вече нямало нищо. Кметът се е качил и вика пред очите ми, виждам как е той изровно преди седмица бе. Тоест, те му казват, те не са ходили, не знаят къде имате картата. Те имат картата, обаче не знаят първо как да стигнат до манастира. Да, и второто, което е, не са ходили те. Ами някой друг го е изровил това нещо. Да, не са ходили те, някой друг. Бързите риби изяждат бавните, а не големите малките. Айде, next location. Бах, чукана! О, закачи ми се бутуша за него. Съдрах се тук цялото яки, човек, нямам думи направо. Мега скандално място. Леш. А ние къде бяхме и там среща на оня камък? То тук е 5G, ме обхвата всичко. От времето на траките още има 5G. Често ли е? Да. Няма начин да докажем, че го е нямало. Да. Не знам къде сме. Я някой да каже къде сме. Трябва да каже. Местност градище от тракийско време, римско време, красиви скали, Мега скандално. уникална гледка, морско дъно е от едно време. И с какво сме? Ние с малките сарончета. Големите сарончета. Ултра би. Брат. Къде сме, Жорка? Местност градище от времето на римляните, на траките. Аз едно и също трябва да повторя. Да, колко пъти аз това мисля точно. Колко пъти ще го повторя. Къде сме, Жорка? Местност градище. Ето, сега третия вече път не става, да. Къде влязах? Как се мъчат да обърна тук човек? Ви на колко процента батерия сте, бе? 70.
68 съм аз. Те са много повече държат от малките. Какво правиш, бе, Калине, после гумите, що за спукани? Дъни някакви шини, бота, малки покрай мене, само и само да ме изпревари. Аз го гледам, карам след него и ще падна заради него. Мале! А магистралата къде е? Е там, виж. Ага, тя минава там, а той минава насам, към Провадия си едно. Провадия, да. Е, че ние до крепостта не можем ли да отидем, бе? Ако бяхме тръгнали от друга страна. Да, даваме задна. Калинчето, като си оставя мотора, аз се разхождам с него. Е, на такива... Я да видим още една поредната гледка, какво има тука. Опа, чакай малко. Чакай да се дръпнем. Ще иска малко високо. Не, просто, какво да ви прикам, трябва да дойдете сами да покарате по тези места, да видите какво е красиво тук, какво е брутално. Просто някакво мега красиво. Тук не мога да справя. О, DH. Карам DH с мотор, нямам думи. За нова време, човек. Бавно развиваш. Ау, мале! Просто Калин. Вижиш, спря, усети се. Не знам Калин в момента нещо приказва на камерата. Обаче той грам не осъзнава, че то там отстрани, където му виси камерата, изобщо нищо няма да се чува. Сега отиваме нещо да хапнем и ще се прибираме вече към Варна. Паркираме се тук. Тъй, хапнахме много хубаво набързо. Вземе ключовете за сарона, потегляме. Палим джапанките. Вратни на контакт. Да, и малко назад. Бах ти схемата той с задната, човек, нямам думи. Това не трябва да свети в небето. Абсолютно, в небето. Ти има мощност, ме ме е страх да го кантаря. Калинчо е виновен. Какви глупости говори. Ау! С нето ти какви работи правиш, добре. Точно с неговия мотор. С неговата седалка. С неговия мотор, какви работи правиш, имам го заснето. Така че внимавай какво говориш. Не дей да ме заплашваш, моля ти Не се. заплашвам. Не ме заплашвай. Агне. Аз ти има аварийни, бе, бах тяката. Какви аварийни, бе? Не виждаш ли? Ето по-горе. А! Караме на аварийни. Аз замръзнах, човек. Направо ще ги прибира. Това не се стои. Благодаря много на Георги, че ни предостави възможност да караме тези брутални моторчета. Брутални. Вече мотори. Спокойно мога да го нарека мотор, защото това нещо е 2 пъти по-малко отколкото това. И това нещо е 3 пъти по-слабо отколкото това. Горе-долу се сравнява според мен от моторите, които съм карал бензиновите, с хубава на помпа на 125 с двутактово. Ми даже някой каза 250. 250 двутактово, там помня какво е, защото аз имах такова, въпреки че беше старо. 50 коня с 50 коня, човек, на двутактово. С Калинчо много искаме да благодарим освен на Георги и на нашите приятели от Топ Рент а Кар, че благодарение на тях стигнахме до тук някак си, при положение, че нямаме транспорт. Винаги са готови да помогнат с транспорт. Ми почва с видеята яко. Почва се, да, връщаме се, грандиозно връщане. Такова връщане никой не е очаквал, защото аз дори като снимах в прайм тайма нямаше толкова често видеа, пък сега ви връщаме максимално наситен и готин контент. So Much бранда, Инстаграма, линка в описанието. Калинчо магазинира Инстаграма, го видяхте, сега пак ще го видите. Да. Electric Extreme Инстаграма също ще го видите, ето така. Майко! Абе, бавно развиваш. Свича, махни свича. Не си го, че така ще се обятам. Той се облага. Подпрял на мотора, давам му газ и той тръгва. Лайк, сабскрайб до следващия клип. И... Чао, чао! Чао, чао!